И те тръгваха спокойно, без сълзи, без въздишка, да изпълнят, както приличаше, самата задача, която им оставаше да изпълнят. Да умрат достолепно. Смъртта всякога е грозна. Но когато умираш на безсилка, мъчен от съзнанието, че оставяш домашни, окръжени от скотове, дом ограбен от зверове, имот разпиляно хора, които гинат с тебе и оставят сирачета като тебе, когато умираш на безсилка, неутешен поне от мисълта, че си извършил нещо за отечеството, че си разменил един куршум на бойното поле с вековния неприятел. Ох, тая умиралка трябва да съдържа в себе си всички мъки на пъкала. И тия мъже, храбрите карловци, претърпяваха, без да трепнат, без да отправят ни най-малка молба към мъчителя, ни най-малко натякване към Бога. Подир пладне, на 16 август, аз получих отговор от жена си, отбележен, както и бях посочил, по самите букви на френския вестник. Тя ми явяваше, че според както се говорило, аз бях обвинен в споразумение с карловците, за да се вика по-скоро неприятелят на държавата. От никакво такова споразумение нямаше нужда неприятелят. И самият слух за това обвинение не почиваше на никакво основание. Но и една сламка показва на къде вее вятърът. И този слух сочеше, че усилия се полагаха да се вредя и аз в редовете на карловците. Да споделя и аз тяхната съдба. И тая съдба следваше да бъде въжето. На 17 август се обесиха още 10 души карловци. А на 30 август аз с ужас видях други 32 души от най-челните граждани на Карлово. Повечето млади този път да се изваждат от затвора и да се изпращат за обесване. 16-тима в Пловдив, а 16-тима вън от града. Целта беше да се вдъхне терор и в други местности. И едните, и другите тръгнаха за своето печално назначение, като стари римски герои. Никакво оплакване не излезе от техните уста. Никаква сълза из техните очи. Въобще, додето бях в затвора, аз се чудех на непоколебимото мъжество на нашите сънародници. Многобройни бяха ония, които видях да излизат от тъмницата и да тръгнат на бесилката, за заточение или за изтезание в самия военен съд. Но никого не видях да плаче. Не народното щеславие, а справедливостта изисква да кажа това. Една вечер, само помня, един новодокаран селянин заплака пред прозорците ни. Но той ми се видя пиян. Във всякой случай, то бе единственият, който показа подобна слабост. Единственият беше той също и викът, който една нощ ме събуди от сън. Беше още в първата неделя на моето затваряне. Аз едва що бях заспал. Нещо се извика и аз се стреснах. Събудих се и се ослушах. «Мамо, майчице!» изписка един пронизителен глас, който идеше отдолу и из помещението на градоначалника или самия затвор. Аз се втрещих. «Мамо, майчице!» извика втори път, още по-отчаяно същия глас. И се умълча. Нов страдалец ли влизаше в тъмницата? Нова страдалческа душа ли излизаше из тъмницата на този свят? И преди да тръгне за небето, отправяше това последно възвание до съществото, което е най-мило човеко на земята. Не всичките тайни на затвора може да проникне един безпомощен затворник.
Под нашите прозорци минуваха и карловците, когато отиваха на следствие или съдене във военния съд. Помещението на който беше в Конашкия двор, на 50 на метра от затвора. С тях заедно вървяха в съда, всякой ден вървяха и двама други карловци, за които и преди да вляза аз в затвора, бях чул, че бяха издайници. И сега, откак влязох, от разни признаци още повече се убедих, че за да спасят своя безполезен живот, те бяха се съгласили да играят тая подла роля. Две изключения, които се представлявах, ме особено поразиха. Те ходеха и заран, и вечер във военния съд, когато другите карловци не отиваха освен по един път, и то преди деня на обесването си. Други се осъждаха, а тия двамата оставаха. А освен това, те се помещаваха в жандармерийския кауш, дето други политически престъпници не се пущаха. Аз ги гледах по няколко пъти на ден да слизат и да се качват по стълбата, която по-горе описах и по която се отиваше в кауша. От време на време само аз виждах и по някой друг беден карловец да се тури при тях. И мене се стискаше сърцето, като мислех, че това преместване ставаше с цел да не могат в затвора шпионите да изтръгнат из устата на жертвата това, което бе нужно на военния съд, за да обеси и нея. Не бях посветен в тайните на военните съдини, но бях чел в записки още от епохата на голямата френска революция, на страшните пакости, сторени от държавните тъмнични шпиони, тъй наречени мутонс, овци, на съарестуваните, с тях политически затворници. И аз настръхвах, като виждах тия наши български овци, които се бяха сдружили с вълците и им предаваха своите братя. Ненадейно, 11 дена след арестуването ни, на 24 август, нам се съобщи, по горна заповед, че ние с братовчеда ми се вдигаме от стаята на приставите и се преместваме в жандармерийския кауш, във вертепа на предателите. Това съобщение ме втрещи. Аз помислих, че бяха решили моето погубване. Затова и ме туриха всред шпионите. Един полицейски вдигна постелката и завивките ми и закрачи пред мене, за да ми покаже пътя. Аз отидох подир него и влязох в кауша. Беше още рано и издайниците ни не бяха се върнали от позорното си занятие при военния съд. В стаята, която имаше около 12 метра дължина и около 6 метра широчина, се помещаваха няколко жандарми и няколко арестанти, изметът на пловдивските улици, нескромни нехрани майковци, които бяха тръгнали по пътя на порока и стигнали в тъмницата, подпухнали пияници, които бяха заспали на улицата и се събудили в затвора. Насядали или налягали на мръсни рогоски, тия пазители и нарушители на общественото спокойствие бяха еднакво гнусни, еднакво отвратителни. Само двама, по-чисто облечени турци, лежаха на постелка в югоизточния кът на стаята. Както отпосле се научих, те бяха затворени за дълг към турското съкровище. Прекупили бяха десятъка на някои села, бяха загубили от него, не можеха да намерят пари да се издължат и сега заплащаха с затвора дефицита на своите спекулации. Въобще, това полицейско помещение далеч не беше храм на преследваната добродетел. Освен нас, аз забележих още един само политически затворник. Живописеца Станислав Доспевски, когато бяха преместили оная заран в тоя кауш.
Жандарминът ни посла леглата на едни по-чисти уж рогоски и ние седнахме. Зазяпаха в нас всички от кол и въже събрани. Постоянни или периодически пансионери на този държавен дом. И зяпаха. Очевидно бе, че едните имаха нужда от почивка, а другите от разтуха. И песните на едните не бъркаха на съня на другите, както ни им пречеха и легионите насекоми, които пъпляха по стаята. Лагеруваха по рогоските, домуваха в стените и описваха на тяхната съмнителна белота своите своенравни арабески. Човек привиква на всичко. Дори на затворническите мелодии, ентомологии.